Ти кучки, що не ги убиват? Са прози от ромски происход. Употребяват системно алкохол, след като се напият. А кой ви извика? Някой от Тексас обади. Ти кучки, що не ги убиват? Ти кучки, що не ги убиват? Ти кучки, що не ги убиват? А кой ви извика? Някой от Тексас обади. Ти кучки, що не ги убиват? Ти кучки, що не ги убиват? Ти кучки, що не ги убиват?